Здравейте, мили мои! В това видео днес ще бъда много сериозна. Искам да споделя с аудиторията си в момента аз как се чувствам. Намирам се на едно велико, подчертавам, на едно велико за мен място. Не за първи път го посетих. И за пореден път аз се почувствах горда българка. Независимо от това, че много от хората, които ме следят, пишат коментари на етническа основа. Както искате, така ме наричайте. Аз дълбоко в душата си, дълбоко в корените си, дълбоко в мисълта си се чувствам горда българка. Намирам се в двора на кирилицата. Близка. Мога да ви кажа, че влизайки тук, аз настръхнах. Настръхнах от това, като видях какви места съществуват в милата ни родина. И как ние все гоним чуждото. Гоним това, което не е наше. Гоним нещата, които никога няма да ни направят истински щастливи. Влизайки тук на това място, виждайки цялата архитектура, виждайки всичките галерии с картини, които изобразяват покръстването, всички фигури на българските крале, всички скулптури на наши български писатели, мене ми се доплака. Доплака ми се от щастие. От щастие, че наистина дълбоко в България българското наистина е запазено. Струва се да се борим. Струва се да я възхваляваме. Струва се да я браним. Както са го направили нашите предшественици.